Чай, трябва да намаля. И добре, хора, тук що се апдейтнах Brawl Stars. И... Въй, колко такива ми... Боже, хора, колко такива ми даха тя? Ма чай, вие сега ли... Вие... Не, ти се ебаваш с мен. Ти се ебавкаш с мен. И вижте как са направили тарата. Ти се ебавкаш с мен, не. А, не, не, не. Ти се ебаваш с мен. Правиш ташак с мен. Гати... Гати, як е шуп? Не, не, ти се ебавкаш с мен. Скинуй, скинуй. Топа, нямаш ли скинуй? Нямаш ли скинове? Как? Ма как да видя скиновете му? Бати. Къде са скиновете? Ам, след те мога ги издвиждам къде отиваха останалите. Къде отиваха останалите скинове? Чай, кво? Сега, ако ми кажете, че на всички сте пуснали с войс. Дафа? Say what? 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 Брайте да видиш. Бре. Старшоп скинс, дели дилси, но и ефект. Да, тялото. What? Вижте го кой има отзад. Ми добре, сега ще го пробваме. Вей, хоро, е гати якото, аз чакаше го цит. Ама сега го пуснаха. Айде сега. Вей. Хора, искам помощ. Оп, не мога че... Той е вакта на шумата. Това всяка е само... Тик. Ако го бяха кръстили тик-ток. Вече много ма... Чай... О, чайте! Аз съм... Я искам... Джин, нямаш ли друг стар пауър, бе? Аз знам само... Да, някои имат по два стар пауър. Обаче много ма кив как са направили тарата. Малко смешно и странно, ама... По-бре отпреди. Общо от батерията ми. Я искам вио... просто гад губи. Вей, хора... Тя са е бацна. Не може да бъде. Сегуап, аз трек. Хо, поставя се с бро, тази е това на галката с начало. Това не си е пълен булчет. Малко ми е тъпо за хората, които го няма. Не, също ми е тъпо, за кого ми е тъпо. Обаче някой на умък е в някой...
аз дох тук за му вия лос просто. Ми, бре, ти да видиш. Без ти се чуи как ще ми го дадете. Как ще ми го дадете. А лично според мен това си един от бралите, които най-трудно са такова. Сякаш на то съм... Вай, хора, сякаш са поменили ничи скин. Някои скинове. Обаче за какво аз не мога да... Някои не мога да... Такова. Check out my headshot. Защо не мога да видя на някои скиновете? Например, пиу, пиу, пиу! Дори скинове! Вай, хора, къде сме скиновете на тези? Само на барито май открих. Another round? Да. И то само... То само два. О, те иска да си купим! Вижте какви са мазни! Иска да си купим, че да ги оттаковаме. Ай, край. Почнем ги тестваме скинове. Watch out! Here I come! Ми, добре. Обаче мен някакво тава там не има кеф. Ако бяха дали глас. Вижте окото. Аз в момента и гледам окото. По-скоро това се е... Нямаш ли друга? Имате, например, тос. Мож ли го е? Да, мога го има. Никита, силно го има, ама не се усеща, че ще го има. Някой сега много ми е тъпо за те скоро, които го няма. Не ми е тъпо, на тях трябва им тъпо. Е, например, булката. Ще го няма. Аз, чайте, иска също да видя. Къде си, бе? Ето. Бре, ти да видиш. И сега сам как искам да спунтове. Angry Balls! Check out my guns! Я искам го пробвам тук. Имам плюс и ми си на коса бейте. Blonde and blue! Не може да използваме. This is too easy! Да тестваме на някои скинове. Lead guitar for the win! Бип, бип. Дао мау, дао мау. Това е само още една игра. С стик. Ау, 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 ау. Убил бъде, но не може да се кучи. Къде е... Къде е... Нищо, което е направо, не знам как се да не има да се кучи. Много преди играх само с морци тук, а те си сега само с един морци на... Това е странка, но... Това е бъде, бъде, ама, бъде. Няма някой друг да са променили сякаш. Освен тарата, не е никой друг, сякаш. Скидвайте, бе! Вай, хора, направо се спиха бро стач, като промахнаха скиновете, сякаш. Ето, не се ги помахна по-точно, ама иска да си купим от тук.
Старскин, бре. Ма, сега не се дават за тях. Искам за някой друг. Искам да събера поне за един бокс и да го отворя. И да бъде какво ще стане. Що сега всички хора, които поне не знаят, че са изгледни ръби. Но екип това, че просто си имам нещо като гост. Ай, ела, да те взем. Нали вече не мога така на... Ще мазим. То стик много мазен. Мах ще я кажа стич. Не съм да взели да скъра. О, да, ти мазим. Ме е се развам хората, които не са за... Тега, да, нали? Тик, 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 тик. И поне ще задина безплатно с купи. Обаче сега цена на ручо ще играе с тик. И... Надо... Ой, почти станахме шоу даун. Най-вече на шоу даун. Да... Вижте, как ти бъдам. Ай, бе, мишка. Ай, да, ти видим, бе, мишок. Се някак на съмски екстърна. Ай, как? Но то се в зоната. Ми. Аз бих не научил всеки път, като отворя някакъв бокс, да си взема шанса. Добре, добре. Кой искаш? Се на други скинове, които са по-яки. Би добре, хоро, смятам той да оцеля клип. Надявам се да ви е харесал. Може да ударите един лайк на този клип, да се обнявате и да. Сега забелязах, че това е директно някаква бомба. Ми добре, хора. Чао и на следващия.